Бой с дървета, ритане с бутуши, лятото гол до кръста с завързани ръце, да те едат дунавските комари, цяла нощ в трап с вода до брадичка, разбира се, нали, след побой, ядене на мърша, за да оцелееш. Това са само част от хуманистичните похвати на българската комунистическа партия. Бе, благодарим ти, партия любима, добре, че на 9 септември огря и мигом ни избави. Моментално просто остави зад гърба ни такива неща като нацизма, фашизма и други. Определено да гинеш от комунистически бутуше, къде-къде по-човеколюбиво, някакси така другарско, бе. Приятно за сетивата. Днешното видео е за всичко, което се е случвало в Белене. Българският Аушвиц. А ако искате да комуникирате с единомислещи хора, влезте в моята телеграм група. Тук е така, там ще си сборувате с мислещи организми. В България в периода на комунизма има приблизително 100 лагера за принудителен труд, като те играят основна роля в тоталния масов терор над населението и желанието на властта за подмяна на вяра, убеждения и обществени мнения. Създадени с наредба закон за създаване на трудово-възпитателни общежития от 20 декември 1944, приети от правителството на Кимон Георгиев. След първоначалното поголовно прибиране на неудобни, до края на режима системата на лагерите постепенно отслабва, то оставаше да се засилва, Барто. Използвал се и друг метод от силните на деня за тотално овладяване на властта – депортация. Или да те изселят на майната си в далечната провинция. А какво всъщност са представлявали отвътре така наречените ТВО – трудово-възпитателни общежития и защо ги е имало? Лагерите в България са създадени по пример на лагерите ГУЛАГ в Съветския съюз от времето на Сталин. Разбира се, отново вземаме най-хубавите практики от татко Кремъл, но в взаимстването на похватите напълно ги оправдавам. Аз да кажем не бих дал на комунист да ми изчисти мазата във Варна, камо ли да ми взема някакви такива собствени решения на собствена глава. Що за политика е това? Подчертавам, това далеч не е било форма на прилагане на закона срещу нарушили го. Това е било форма на потисничество по политически причини. Никой нищо не ти казва, прибират те без съдебен процес, без право на защита, без конкретно обвинение, без определен срок. И сещате се, заточените на сред Дунава в Белене не са имали така възможност първо да прочетат сайта Пътешествия без край и статията 7 причини да посетите острова. За някои от тях това е било екскурзия, от която не се връщаш. Безспорно най-любимата ми причина за вкарване в лагеря и безспорно най-основателната, ако си разказвал виц за властта. Строги, но несправедливи са комунистите според мен. И те не само, че са боязливи, някой случайно така да ни попречи на властта, ами имат чувство за хумор малко като надувар. Излишно е да казвам, че по принцип самоиронията е висша форма на интелект. Не че казвам нещо, ама ако нямаш самоирония, абе казвам. Всъщност това перфектно обяснява защо и до ден днешен доказани стендъпъри комунисти липсват. Само някакви такива долни капиталистически подлоги като Кевин Харт и Джимми Карр. Комунистите обожават да прикриват своя нацизъм с думи като превъзпитаване, изправене и други. Полия фара по принцип червената върхушка, какво ти е възпитанието и имаш ли, нямаш ли първите 7 години. Вкарването в лагер цели само едно. Да млъкнеш, да станеш тих, да не пречиш. Така целенасочено искат да унищожат човешката ти индивидуалност и да те сведат до най-примитивните ти желания. Припомням пирамидата на потребностите на Масло. Основното правило при нея е, че ако не покриеш нуждите от първото ниво, няма как да се качиш на следващото. Тоест, когато си скъсан, гладен, болен, счупен, измъчен и не си задоволил най-първичните си нужди като храна и сън, не можеш да пристъпиш към задоволяване и на вторичните си. Когато те счупят психически и физически, организмът ти заради инстинкта си за оцеляване не може да обърне внимание на някакви други неща, камо ли за форма на държавно управление или компартийни нередности. Няма спор обаче, комунистите са си по природа кавалери и топли джентълмени, хората са изградили концлагер специално за дами. Този в село Скравена, Ботевградско. Далеч съм от мисълта, че клетите жени са ги вкарвали там заради нарушения на закона, затова има затвори. Не лагери. Ето какво обаче отличава трудово-възпитателното общежитие Белене от другите лагери. Това е най-секретното и отдалечено възможно място в страната, насред Дунава, на остров Персин. Тотална изолация, тип културния затвор от 40-те в САЩ.
Алкатрас или тип затвора Азкабан от Хари Потър. И е важно да уточним, че лагерът на острова не е съществувал по времето на царска България. Да, през 30-те години на брега на Дунава са изпращани малък брой комунисти или леви земеделци за принудителна изолация. Първо обаче мащабът въобще не може да се сравни и второ, става дума за временна изолация, а не мъчения и зверства. Именно затова Белене безспорно е перлата в короната на комунистическия нацистки хуманизъм и с ненадминат усет към сарказма на входа на втори обект гордо стои мисълта на Горки: човек, това звучи гордо. Ваща мама нагла. Лагерът е създаден с заповед от 30 май 49-та, закрит 53-та, възстановен през 56-та, отново закрит през 59-та, отново възстановен през 64-та, чак до 77-та и това не е всичко. Отново е отворен през 84-та по време на възродителния процес, за да прибират непокорни помаци и турци отказали да се преименуват. Това е положението, просто отваряне, затваряне, отваряне, затваряне. Иди ми, дойди ми, просто това е мекушава работа. Не се строи така светло бъдеще. Впрочем, сред хората държани в Белене е последният премиер на България преди 9 септември Константин Муравиев. Това е все едно Бойко или Киро или там, който ни управлява, кажи го господин Пеевски направо, така да вземе Гълъб Донев, бившия ни премиер Гълъб Донев, и да го вкара директно в Централния Софийски затвор, не защото нещо е объркал или измамил, а защото просто много знае и не му е симпатичен. В Белене е депортирано всичко, което може да създаде проблеми и да разджурка порциона от баницата за висшите ешелони на народната власт. Това са противници на ТКЗС-тата, полицаи, офицери, предвоенни министри, индустриалци, банкери, депутати от опозицията, демократи, анархисти, бранници, ратници, членове на ВМРО, католически, протестантски, православни духовници, комунистически политемигранти, а когато властта никак не била на кеф, и проваления естрадни певци. За да си визуализирате всичко най-хубаво, кое къде е в лагера, отварям сайта Истории от Белене, където ще направим една виртуална разходка на местността. Между другото, сайтът е много интерактивно направен и това е продуктово позициониране. Значи, от гарата в град Белене се минава по подвижен понтон, свързващ континентална България с остров Персин, най-големият роден Дунавски остров, 15 км дълъг и 6 широк. Там по черен път около 15 км достигаш обект 1, обект 2 и обект 3. Обект 1 е служил за настаняване на лагеристите, обект 2 е най-запазената и популярна част в най-източната част. В първоначалния си вид лагерът е бил изграден сред блатата и се е състоял от 8 бараки, във всяка от които са живели между 300 и 500 човека, в барака с още 500 души. Можеш ли да си го представиш това въобще? Как е? Липсата на тапи за уши според мен е някакси най-малкият им проблем. Да не забравяме обаче и двата по-малки острова, Штуреца и Предела. Предела е гробището, съвсем логично така, там са пращали хора, които са били на предела и че отвъд него. Там те са заравени плитко на брега, след което са изравени и изяждани от тиви прасета. На Штуреца пък, или иначе казано обект 4, между 51 и 53 са заточвали само жени. Ако искате да видите всичко това отблизо, може да си резервирате и тур на място. Аз лично, ако имам път на там, ще се възползвам. Има линкче долу в описанието на клипа за сайта. И тъй като вече има идеи в ход за създаването на мемориален комплекс на острова в памет на жертвите, вярвам, че с желания, усилия, благодетели и време, мястото може да се превърне в модерен музей на комунистическите нацистки жестокости. То вече работи като музей, но абсолютно от тези руини може да се превърне мащабна туристическа атракция, защо не? Точно както е и Аушвиц в момента, Барем и Чичо Арни така дойде в Белене. Две думи за условията в лагера, които ще ни накарат само да мечтаем за Централния Софийски затвор. Следващата информация е взета от изчерпателната книга на Борислав Скочев «Концлагерът Белен». За труда, така ясно е, влизаш вътре да бачкаш, няма какво да се лъжи. Работата била от тъмно до тъмно по 14-15 часа на ден. Според правилника за устройство на ТВО, работата е задължителна за всички въдворени в общежитието. Освобождаването от нея става само по здравословни причини и по предписание на лекаря. Всъщност на практика от работа са били освободени само терминално болни, като даже инвалидите са помагали в домакинството на лагера. Няма да се учудя надзирателите вечерно време да са карали еднокраките лагеристи да забавляват старшините с нестинар.
Не те е срам! Всичко е спяло или в землянки, които най-често трябва сам да си изкопаеш, или в някакви скалъпени бараки, каквито сме виждали по филмите за Втората световна война. Нощно време никой не може да излиза, пикаеш и стропваш в кофа в самото спално помещение. Това е положението, нали? Също никой няма право да притежава браснач, гребен и огледало. Просто не искам си представям как са изглеждали тези клетници. За храната да не говорим, хляб, чай без захар, супа за обяд и вечеря и веднъж на няколко месеца, така малко месо. Лагеристите опустошават острова от към змии, жаби, костенурки, гущери, таралежи, котки, каквото има, общо взето всичко се яде. Някои ядат и умрели от заразни болести свине. Факти. Хроничното недохранване и изтощението обаче бледнеят пред карцера. Карцерът е най-тежкото наказание в лагера. Мястото е било вкопано в земята на 2-3 метра, отгоре покрито с гради. По правилника на ТВО там те държат 14 или 28 дни, карцираните не се извеждат от килиите и не работят, не им се позволяват завивки, надзирателите им вземат горните дрехи, като се вдигне нивото после пък на река Дунав става наводнение и вътре всичко става влага, вода, калове, всичко става паприкаш. Всичко става... Паприкаш. Долу ти правят компания плъхове, мушици, клозетни червеи. Така, пичове, също много яка опция на сайта Истории от Белене е да влезеш вътре и да си поговориш с някой оцелял. Има избор от двама души към днешна дата. Лагера смилаше хората. Между другото, никой, който е минал през това нещо, не е останал цялостната личност, която е бил преди това. Да видим на продължи разговора. Оп и разговор с Никола Даскалов. Дай да видим сега тук. Имаме опция за задайте въпрос. Айде да му зададем някакъв въпрос. Здрасти, брат. Как оцеля? Здравей. Искаш ли да поговорим? Как си ти? Нямам отговор на този въпрос, но мога да разкажа за други преживявания в лагера. Айде, Никола, все пак да не го сконфузвам, нещо по-лесничко да го попитам. Никола, какъв беше животът в лагера? Ние лично не отчитахме абсолютно нищо. Но тук ще вмъкна нещо, което ще бъде, може би, много изненадващо. Всички присъщи, обичайни и смятани за непоклатими норми на човешко и цивилизовано поведение, на човешки и цивилизовани взаимоотношения, там бяха изчезнали. Но не мога да повярвам, че човешките норми са изчезнали вътре. Как въобще съм можел да си помисля нещо друго? Добре, какво друго го питаме? Откъде си? Роден съм в София на 8 септември 34-та година. Следяха ли ви от ДС? В редица хора е продължавал известно време да съществува инстинктивния, вкарания в гръбначния мозък страх от възможностите на репресивните органи на соцдържавата, от които най-известния, най-първостепенния е била Държавна сигурност. Човека си изчерпателен като цяло. Добре, дай е още нещо да видим. Как попадна в лагера? Елегантно ме арестуваха. Добре, дай, какво ще го питаме, бе? Имаше ли приятели в лагера? След 1-2 дена ни разпределиха по другите бригади, където, там където отначало ме разпределиха мене, си намерих двама прекрасни приятели. И така нататък, както се казва и в мъката любов, е намерил този господин. Белене.кемп е сайта, вижте го. Може да видите и още истории от Белене там, да си поговорите с оцелял и съответно и да букнете тур. Тези неща трябва да се помнят. За какво въобще ви го говорих всичко това, ще кажете? Що трябва да се връщаме назад във времето? Ами, защото времето е в нас и ние сме във времето. Човекът зад тези думи сигурно е имал така някаква бегла идея и представа защо ги изрича. От нас не се изисква да копаем диги, да едем гореща вода за обяд и да ни хапят дунавски комари. Само се иска да помним. А като помним, не сме бълъци, ставаме силни и по-трудно ни цакат. Не сме нито англичани, нито австралийци на екскурзия, че да изпитваме някакъв страшен кеф от съветски пейзажи или безлични сивоти. Целият този комунизъм за нас не е някаква извратена екзотика за 3 дни с полет на Ryanair. Това е животът на поколенията преди нас, който е и причина за огромна част от проблемите на обществото ни днес. Ключът за решаването им се тъй именно в познаването на историята ни. Ако не можем да променим миналото, то поне бъдещето е в наши ръце. А защо трябва да помним
помним точно концлагера Белени, защото когато някои изплискали легена господа плашат с лагери, следва да се замислим дали патриотизмът всъщност наистина значи да се кефиш на нацистки и комунистически репресии. Или пък не. Защото когато видим, че дабелката над Белене с надпис «Човек», това звучи гордо, поразително прилича на тази на Аушвиц, «Arbeit macht frei», работата те прави свободен и по гръмко послание «Айче по форма», следва да се замислим, има ли място за носталгия по нашия си нацизъм. Или пък не. И защото когато следващият път 7 души се съберат в почет на всичко това, което чухте в този клип, ще се направим ли пак, че не е наша работа? Или пък не. Ако вярвате, че от такива видеа смисъл има, може да се абонирате за канала Чефо в Patreon, където да станете мой месечен дарител и аз да мога да продължа да се развивам. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Бъдете будни. Чао!